Астероидът идва и на никого не му пука. Не на Ставро, разнищаме филма Don't Look Up и разбира се, се разсейваме по темата за място на Европейския съюз в решаване на глобалните проблеми. Приятно гледаме. Добре, Стоян, днес ще си говорим за какво? За един филм. Супер. Е, това е най-качественото започване <laughs> на подкаст до момента. Добре, смисъл, а, от всичките филми, които можехме да, да заходим днес, като ще си говорим за филма, който според мен беше най тъпият филм на последните 5 години. Don't Look Up. На български не знам даже как е. Смисъл, не гледай нагоре или какъв е превод. Да, да поглеждай нагоре. Да, всъщност не съм се замислил. На да, филм на Netflix. Uh, Съвсем накратко, ако искаш, да направя някакво mm. обобщение, все пак за, за слушателите. Мисля, тук нямам заявката, че ще направя някакво хубаво обобщение, по-скоро нали, като, да. като впечатление, как ми е. Един спойлер, хубав. Един хубав спойлер. А, а бето накратко представлява един филм за апокалипсис. Нали? По някакъв начин земята ще го отнесе по някакъв много груп начин. Нали? Идва астероида, астероида въобще не го интересува ние какво правим. Нали? и ще помете цялата ни цивилизация. И нали, съдики по останалите филми, които са за а, такива, такива, събития, нали? там пълно Дип, Импакт, мисля, че беше един или там... А, а, как се казваш, той е с а... Армагедон, е? Армагедон, Армагедон където там на астероида, правиха неща, взривяваха мамата си да. трака. Този филм е точно обратното. случва се тая лудница и на никой не му пука. В смисъл, просто нали, идва този астероид, нали, учените казват, ето го, нали, астероида идва и съответно се случва всичко, което горе виждаме, че в момента се случва за серия важни теми. Mm -hmm. политиканстване, а, нали, преекспониране на на различни политически точки, съответно някакво неразбирателство, започват да се създават различни социални лагери, които са по това нещо, и така нататък, и така нататък. До голяма степен нали, целта тук на, на съответно създателите на филма, е по-скоро през нещо, което е малко по- Директно като опасност, нали, да направят някаква алегория за климатичните промени. Нали, това, което те са казали нали, там в интервюта и проче, нали, че се опитали с нещо, което е по-бързо, нали, да покажат проблема, който имаме с това нещо, което отнема нали, малко по-малко време. А, по, нали, малко по-бързо се случва нали, с нещо, което отнема принцип много по-дълго време. А, самия филм е през. А... Uh, гледащото и на учените, и съответно на uh, политици, и там милионери като цяло, те са направили една uh, амалгама от образи, които консолидират различни такива популярни личности, които са в uh, нашия свят, без, без всеки един образ да е конкретно нещо. Примерно има един милионер, който е нещо като Ева Мъск или нещо като някакъв IT бог и проче. А, има президента, президентшата в случая, а, която е може би нещо като Тръмп, обаче не точно, нали, има и някакви други характеристики, може би малко като Буш Младши. Нали, има серия такива събирателни образи, които правят цялото нещо относително. Нали, Приспособимо към нашата реалност. Не мога да си представяме точно а, как това би работило, нали, ако беше реален света. И е доста приятна критика на, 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 на нашия социум в момента. горе -долу, това е положителната част. Негативната част за филма, може би ще го изговоря нали, в рамката на разговор. А, искаш да се го запазиш? Да. Не хейта. Абсолютно. А, ами, защото нали, като, да. като повече такива просто холивудски филми, на много места ми е леко плосък, но, но за сега пак важна тема, да. която ни е нали, Всъщност... не е полезна. Не е дупката, нали, който беше да. феноменален филм. Е. А, еми някой. между това, е един от филмите, които ако погледнеш в YouTube имат огромно количество анализи. Тоест, е. mm -hmm. много хора са пробвали така да обяснят какво стои за този филм. Uh, нали, включително през философски концепции. Нали? просто е така дай, да видим сега това какво ще защото няма някаква игра, няма някакви невероятни сюжети вкарани вътре и се чудиш кой кой е, какво е, та последно не знаеш. Mm. Нали? Няма никаква изненада във филма. Всъщност той е една сатира. А, нали, една сатиристична представа за нашата неспособност да се справим с някакъв проблем, който засяга всички ни. Нали, нас, земляните, грубо казано. И нали, това, че ние наистина просто нямаме шанс срещу един такъв враг, който тръгне срещу нас, нали, включително да, много по-експлицитен, много по-видим, нали все, пак кометата е нещо, което. Нали, може да си го представим. Макар че най-накрая вече почнаха да го виждат хората, нали, как се появява mm -hmm. в небето, и тогава малко или много се промени отношението към него. Защото вече тази апокалиптичност стана настояща и належаща, стана и нуждата да реагират по някакъв начин хората на нали. нея. Тоест, докато не го видяха буквално с очици, като тома неверни, mm -hmm. нали, да бръкне в раната, нали, да оближи, а това е кръв, нали, да разбере, че всъщност има. Ма и до последно имаше, нали, до все пак нито просто. А количеството нали, противопоставящи се на идеята, просто намаляваш. Не изчезна. Да, ли? да. За това имаше и хора, които казаха: това е филма. Така се казва: Don't look up. Нали, просто не го виж. И докато не го виждаш, той не съществува. Нали, това е малко като малките деца. Нали, в момента в който изчезне а образа, ла, да. Ла, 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 ла. И той вече не съществува като обект нали, на заплаха. Нали? Това са някакви раз... Yeah. приказки. Нали, някой си говори за нещо, ама другия казва обратното, така че мен какво mm. ме интересува това? Ще слушам то, който е по-забавен, малко ли му. Нали, в това мнение, беше в да. медиите. Беше виж, нали, такива толкова важни. Това беше един от протестите на учените, които идаха там, че толкова важна тема, всъщност, че и караха да чакат и, и караха да говорят нали, така, колкото се може по-шеговито, защото хората искат да посрещнат тези лоши новини, все пак с добро настроение. Mm. Нали? а пък, ако погледнеш в а, небето и видиш там някаква комета, която след малко ще нали, смачка фасона на Земята, нали, определено не може да някак се засмееш. Нали, mm. е, от тагнене точка, нали, Don't Look Up е всъщност и слогана. Имаше ни пък, които трябва Look Up, нали, обратното течение. А, нали, нещо, което наистина в някаква степен резюмира а, посланието на филма. Че докато не го видим, нали, а дори да го видим даже нещо повече, нали, ние спокойно може да игнорираме някаква mm. заплаха mm. и просто да я релативизираме и да кажем, да, ама и ни казват, че 2 плюс 2 е 4, други казват, че Ма, не е сигурно. Па не. някой път нали, в света на, на квантите, всъщност 2 плюс 2, нищо не значи, че може да бъде и 10. Нали. И край. Не. вече дисквалифицираме тези хора, дето спорят и почваме да слушаме разкази. И някой просто е по-готин. Казваме, ето не го ще гледам. Всичко е наративи, няма обективност. Съответно, аз имам мои си експерти, на които вярвам повече. И то е въпрос по-скоро на, на отбори. Нали? Мен повече ми кефи отбора, където казва, че няма, няма такова нещо. А? Да, и всъщност, наистина, на, на, не, според мен не случайно има толкова много отзиви на филма. Той е, до някаква степен, според мен, е и чисто умишлено е направен плосък. Няма такива хора, някой ще каже, нали? mm. гледайки президента да речем. Макар mm, mm. че го погледнем някои мемета с а, американски президенти, нали? ще видим, че нали? има такива президенти. А, но определено има едно изнасилване и едно черно-бяло, едно, плосково yes. представяне на някои феномени. Нали? Иначе няма как да стане сатирата, нали? ако не го изкривим до, до дупка нали? малко или повече. Сългам so, не е сериозен филм. Да. Макар, че става въпрос за много сериозен проблем. Но, но филма е нали, една шега. Един базик, който най-накрая оставя едно горчиво усещане в устата. Нали? Но в крайна сметка е шега. За мен нали, това е очевидно. Mm -hmm. нали, така че от тази гледна точка не може да твърдиш, че това е някакъв невероятен, изключително маняшки филм, като Матрицата, да речем. Примерно. Макар, че някои хора сравняват нали, mm -hmm. чисто философската основа на Дон на Лукъп с тази на Матрицата. Това е социалната критика отново на това. Ами да. Критиката mm -hmm. на определени на неща, които ние по-малко или повече всъщност се затваряме очите в нашото е нашата неспособност да се справим наистина с големи проблеми. Mm -hmm. нали, може би единственият случай с озоновия слой, който сега почна малко да се по, а, по а, нали, да се възстановява, имаш такива отчети, всъщност това може би единственият такъв успех на земляните, грубо mm -hmm. казано. Да знам, всъщност дали е единствения, но ето оказва се, че другия големия, който беше за атомните бомби и прочее се оказва, че пред разпад. Те договори, които се успяха да обединят човечество около това да не използват, изведнъж се оказаха доста клатещи в момента. Да. А, така че не е сигурно дали това овладяването на тази опасност атомната всъщност е постижение на земляните, защото тя отново е заплаха за цялата земя. И всичко е предпоследно, да. да. Така че ако при Матрицата всъщност Жан Бодриар е човек, който дали, често спрягат като име, във връзка с неговата книга «Симулакром и симулация дали, но той самия, между другото, е отказал да бъде консултант на филма, макар че самите хора, които са правили матрицата, така са използвали дори и такива директни заемки от неговите mm. а, литературни, ще да кажа, не научни, а, философски а, изследвания и текстове. Той самия ми е отказал после в добавките да участва и така и се е разграничил, но някакси наистина това, че живеем в симулация и то е симулакром, което е нещо много по-силно като понятие, но няма да влизаме в Бодриар. Неговата теория всъщност стои зад матрицата. Тоест матрицата има е много сериозна философска основа. Mm. аз бих възприел нали, тезата, че зад Донт Don't look up, стои един друг философ в който даже по-скоро бихме казали, че е социолог, не че е бодриар, не може да кажем, че е социолог. Това също е един спор, който няма, няма, смисъл да влизаме в него. Но това е Луман, Николас Луман, който всъщност, аз бих го въжил и най- вече възприемам тази интерпретация за системната теория, че в нашето общество ние живеем в едно свръхкомплексно, сложно общество, в което има отделни системи, които са автопоетични, т.е. те възпроизвеждат себе си на базата на свои автономни правила влияят се помежду си, има кой еволюция между тях, но в крайна сметка са затворени системи, затова това mm. са независи. И всъщност това, което правят тези системи е комуникират помежду си, но тази комуникация се оказва в това сложно общество, което няма един център, няма кой, един човек, който да дърпа ръчката. Едно време това е бил папата, да речем, mm. или Цезара. Цезаро от или папа от Цезаризъм. Нали смисъл имало един човек, който е дърпал ръчката. Нали и съответно, ако тръгнем да блъскаме някой, има кой да спре. Има един mm. Една спирачка има един крак и той натиска спирачката. В случая вече обществото, в което живеем е изключително сложно. Няма такава спирачка. Колкото и някои хора да смятат, че има един елит нали, световен, hmm. който е скрит някъде зад завеста и има пет копчета, да, конци, окей. А, нали, всъщност не е така, обществата не са много сложни и поради това много трудно управляваме, защото те нямат център, няма е някакво управление. Отидеш там и казва, ето тук, отиди там и говори, нали? Дори отидеш до президента, той оказва, че всъщност не управлява медиите. И това са няколко системи, всъщност, ако трябва да ги. Да ги посочим. Това е от една страна науката, която произвежда истина. В случая тя казва, ето, идва една комета, още преди никой изобщо да я забележи, някаква hmm. докторантка някъде забелязва истината. Каква е тази истина? Тя е зачатък някъде в очите на някакъв телескоп, на някой изобщо телескопа има научи, но така или иначе нещо, което е истина, но, но се произвежда от науката. Никой друг hmm. не може да произведе така истина. Има медии. Медии, които те не работят с истина, те работят по-скоро с информация. И наративи, тази? да. Да. И, и, и забавляват до голяма степен също. Но те основно работят с информация. Те произвеждат информация. Даже понякога не просто я е транслират, ами М -м. я произвеждат. Има политика, която занимава с власт, power. В нали? смисъл тя, тя създава властта. Тя се занимава с това. Тя възпроизвежда властта. Тя, тя, това е нещо, което я е движи. Има економика, която, айде, ти ще ме разбереш тук с една дума, пари, нали, тя занимава с материални блага и прочее. Тоест това са четири минимум системи, сега има и други, може би, които обаче не е нужно да вкарваме. Четири системи, които бяха представени нали, много добре в филма, според мен, за това как те живееха два, не, четири паралелни, нали? живота в кавички. Тоест, това са самостоятелни, автономни, но учени отиват в медиите и се опитват да кажат, че идва истината, обаче медиите искат забавление. И ги слагат между как се протича раздялата между две звезди музикални, които вчера са скарали за нещо и вече не искат да бъдат заедно, и примерно прогнозата за времето. И между тези две неща, които са, в крайна сметка, информация, всичко е информация. Mm -hmm. Няма mm -hmm. мръсни пари, парите не миришат, информацията също. В крайна сметка ги слагаме на тепиха и виждаме кое е по-забавно. Hmm. колко гледане има едното, колко гледане има друго, ми ясно, че аз ще продавам, ако съм в рамките на медийната mm. нали, система на медиите, аз продавам това, което се гледа повече. И точно по този начин работеше и президента, между другото, който беше яко. Той практически третираше цялото нещо като постоянна реакция на обстоятелства, така че нали, да генерира нали, най-добри отзиви. Така. Но да, но тук вече друго работи. Това е политика, тя работи с власт. Нали, тя иска mm. да я изберат, to за да, е. да има власт. Нали, докато медиите работят с информация, ерго в момента забавление. Нали? Нещо да се повеселим, нещо интересно да научим. Ето сега тук този секси, какъв беше той? Астроном ли беше? Да, а, да, не, астролог. Да, астроном, нали? Колко е да, друго, да. Разликата, кой знае колко не е. Важно е да се смеем, нали? Долу горе така беше целият разговор, нали? За това, че идва комет, която ще наруши да. цялата Земя. Така че, нали? Това беше Левна родика между все е, пак, нали, мисъл, да, да, не. е случайно. Точно това да. е едно от обвиненията на филма. Между там, може би, ари като дойде хейт, тогава ще говорим, че всъщност избраните звезди, всъщност показва, че филма е в една от тези системи. Вътре произвежда нещо. В случая mm. пари. Но така иначе, а, а, нали, това, което правеше президента, всъщност е да осигури властта си. Тоест, той също се нагажда, но за него е важно. Избирателите какво ще кажат? Между другото, нещо, което виждаме е непрекъснато mm. в нашия свят. Какво нали, се кога, когато трябваше да сложим някакви мерки срещу пандемията? Mm -hmm. Еми, трябваше да видим избирателите, какво казват. Пускаме едното, mm -hmm. чакаме известно време, виждаме какво случва, ако са. Да, окей, okay, окей. Okay. то, това е причината, при която ти казах, че е много сходно с медиите, защото в крайна сметка нали, и едните, и другите искат да говорят към аудитория, така че да се харесат на тази аудитория. Нали, едните нали, продават ефирно време практически на, нали, пред тая публика, така че да генерират повече средства към рекомодатели, нали, вследствие на по-големи интерес към тях, докато другите капитализират по друг начин. В смисъл, крайният продукт винаги е на база на а, съответно, вниманието на хората, съответно и на интереса на хората. Ами, от гледна точка на системната теория не е точно така. Нали, те комуникират, влияят се помежду си, нали, ето, да речем, медиите искат да натрупат пари, но това е вече взаимодействие с друга система, економиката, която се интересува само от пари. Значи, за да разберем нали, тази неспособност да комуникират ефективно помежду си такива сложни системи, нали, трябва да влезем именно в този модел на Луман, според който реално те, те имат така, една фикс идея, всяка една от тези системи. А, Медиите се интересуват от вниманието. Окей, okay, бих казал, mm -hmm. нали, наистина вниманието през информацията. И това е най-важно. Колко и то е една такава абстрактна публика. Не ме интересува дали Любо точно гледа или Стоян Ставро. ме интересува колко на брой хора слушат Vox или откъде спират, докъде и така така. Това са абсолютно абстрактни. Дженерл mm -hmm. Пилас, не го нарича даже някой. Нали, доста, доста ли опитни има анализи за това нещо. Но а, нали, реално нали, не те интересува кой е този човек. Въпросът е колко. Нали, някакви количествени стоености. Това обаче е медиите. Политиката не се интересува от това. Тя се интересува от избиратели, т.е. от власт. Те могат да не ме харесват, но гласуват, могат да се страхуват от мене. Тоест, не, може да не са внимателни. Не е вниманието, което ме е важно. Не, е тяхното внимание. Аз мога да взема властта и по друг начин. Мога да, да набия два шамара на пет човека публично и другите се страхуват и да не ме пипат. Т.е. Тоест, властта е това, което търсят. Това, че демокрацията, тази форма, е, показана във филма, не означава, че аз търся вниманието на хората. Не, може съвсем по друг начин да взема властта, така да се Парите е работа. Аз, ако имам власт, мога да отида да взема Парите от някой да си ги имам. Мога да му ги предлагам с някакви интересни услуги, които на него да му е внимателно през медии. Тоест, как ще стигна едно, въпросът е какво целя. Нали, <съща> науката по същия начин. Не, нали? трябва истината. Тя също може да ухажва економиката, защото някой трябва да плати проекта. <съща> Или да отри при политици, защото няма как науката да спре. Нали, айсберга ще се Това е естествена видимост от публиката. Нали? <съща> също да получи финансиране. Това е научно-популярната нали, нотка тук. Нещо, което исках да си говорим с тея понякога. Популярната нали? наука е точно това. Тя не е наука. Тя е наука която се опитва да взаимодейства с медиите. Нали? Две системи, които се опитват да взаимодействат. Това е голям проблем. Нали? Така наречената комуникация на науката, нали? mm. която показва нали, проблем-системен проблем, който никак Много, много е така ясно е изчерпна, макар че има известен редукционизъм, въпреки че той представя с толкова сложно, не че е свърхсложност, няма, mm. според мен има нещо, което пропуска. Той, примерно, пропуска индивида. За него индивида е абсолютно никакво значение. Няма. Той е някаква среда, през която протичат някакви системни процеси, поради което няма никакво mm. значение, любо ли е, в крайна сметка брои множество. Той е молекула на вода е... в рамките на морето. А, абсолютно. Не. В смисъл, той е просто провеждана е среда, как това е важна позиция в системната теория, през която се случват някакви а, системни събития. Така че всъщност филмът това показва, че тези системи нали, са фиксирани върху своите цели. Истина, власт, внимание, информация или пари. И те правят това, което е важно за тях. Mm -hmm. А другите mm -hmm. тръгват да им въздействат, обаче не, не да стигат да. до никъде. Нали, на практика, и в един момент се блокират. И нищо не може да се случи, от всяка си работи mm -hmm. по-отделно. Нали. Mm -hmm. Но тук мисля, че. Едно важно разграничение, е, че нищо не може да се случи в рамките на конкретно време. А, тъй като нали, критиката основа на цялото нашето. Вижте какво а, несъстоятелно общество имаме в момента, нали, което е неспособно да може да вземе критично важни решения, за да подобрим нали, обстоятелството, което сме в момента. Но а, точно този тип... А, абе, думата не е егалитарност, но, но, но по-скоро този тип разделяне на потенциалните... А, не властимащи даже, смисъл тук а, ми липсва лексика, смисъл разделянето на различните хора, които потенциално имат интерес и биха могли да вземат решения, които да влияят на крайния резултат, понякога мога да кажем, че е плюс, нали, смисъл, защото тоталитаризма пенсионата mm. конс, ти консолидира все пак вземането на решение, което, нали, наистина ти позволява да вземеш бързи решения, ти си шефа, отиваш и казваш, сега вече отиваме и бодме комецата, сега отиваме и биеме Канада, нали, смисъл, правим тия неща обаче това нещо нали, не води пак до оптимални резултати. И съответно, може това нещо, през което минаваме в момента, това, което се критикува с филма, да е всъщност желан резултат за начин, по който не искаме да прогресираме като общество. Mm -hmm. Аз, примерно, това е едно от нещата, което ние имам частично и като критика към филма, нали, което ще изговориме след малко. Mm -hmm. И едно от. А, ако трябва все пак се фокусираме на положителните, преди да съм <laughs> ги забравил, да. Същност, най-положителното от, от цялото нещо е, че това е по-скоро сатира. Сатира Да, да, не е дефинирано. Защото представи си, ако нали, ти преноси си директора там на, на съответния филм, нали, ти си там, а, как се казваше, той беше от Funny or Die, а, режисьора. Изкочи ми от глава, да. но, но на него целта му е била нали, да мога да го направи по-реално. Нали, По-забавно. По-реално. По-реално да направи нещо, защото той ако направи филм, който е за глобалното затопляне, който отиде да й покаже. А, в този смисъл, да, какво се заема? Точно, виж колко, виж колко е страшно mm -hmm. глобалното затопляне. ако направи един документален алармизъм. филм, алармизъм и така нататък, то веднага ти влиза по стандартните канали, които си ти там на политически да, разделения, и няма значение. Докато е това, което прави, е минава през. Взима нали, нещо, което в принцип е много сложно ние да осмислим, защото наистина то е бавно. Аз много искам да фокусирам върху думата, бавно. Защото ние не сме адека, адекватни в това нещо да устойностяваме рискове, които са разпределени далече в бъдещето. В смисъл, mm -hmm. нещо много лошо се случи, ама по някое време прас. след някакво, мога да е след 100, 200, 300 мога години. Да мога да не се случи, ходи разбери, едни хора казаха, нали? Mm -hmm. След ние сме много зле в това да устойностяваме такива неща. И това, което Пича прави, то е просто прави следната маневра. Нали? Същото, обаче е бързо. Нали, това вече нали, идва тая комета от еди къде си. И следно той просто взима същия отговор, само че върху бързото действие и го прави през сатира, така че хората, които пенсио биха имали възражения върху другото нещо, нали, просто нали, първо да реагират емоционално, нали, да кажат, а, какви са тия тапаци, нали, и така нататък, да, да, им стане интересно, смешно и проче. Така да, за да каятам, може да... Ние сме тия тапаци. Ето, ние всички сме тия тапаци, но въпросът е по този начин, минавайки през хумор и сатира, а uh, той успява да, да преведе mm -hmm. нещо, което иначе е, е невъзможно да отиде към тази аудитория. Според мен това е яко. Мисля, през хумора да го използваш като нещо, което обезоръжава. Еми, да, вижте, то, те са 6 месеца всъщност, доколкото спомням във филма. Mm -hmm. Така че, оказват се, 6 месеца доста голямо по -по време. Нали? В смисъл, mm -hmm. хората не им дреме, да живеят доста по-накъса ръка, така да се каже. Тоест, това 6 месеца... даже една от на докторантката, която открива, се сменя работата, може би, 2-3 пъти. Нали? Тоест, няма никакъв проблем. Нали? Това е доста дълго време. Оказва се за различни разкази, които да се случат. Така че дори и този трик, който ти казваш, че е направен нали? за пързото време, се оказва, че и то не е кой знае колко впечатлително. Нали? Хората, докато не им падне на главата, докато не дойде нали, абсолютната реална вече реализирана опасност, нали? крайна сметка винаги отлагат. Тоест не е проблем. Нали? А, но съм съгласен, че има едно а, такова екологично време, бих го нарекал. Даже съм се опитвал да говоря за това за времето. Нали? Има политическо време. Има геологическо време да. и има едно посредата екологично време, което се опитва да вкара политиката в едно по-бавно мислене на дълга ръка, да не кажа на дълъг крак, нали, в което нали, наистина ние да си представим а, м, един облагодетелстващ субект, който не, в, не включва просто всички живи хора на, съществ, на земята, а и бъдещите поколения. И mm. това е много труден проект. Нали? И всъщност филма показва, че този проект е нереалистичен. Нали? Реално mm. има твърде много играчи, твърде сложно обществото, за да може някой да седне да тропне, да било той президента на САЩ и да каже, бе, чай, са, има и ни дечо след нас, дайте да направим нали, техни а, депутати в наша, да, горната ни камера и те да приемат закони нали, от името на а, поколение след 100 години, да речем. Нали? И в смисъл, да, ама, има економисти, които ще дойдат, дай така да използваме тези фондове за нещо друго, ждува. медиите ще да правят забава от това. Учените ще излезят с някакви данни, ама всъщност най-накрая политиците ще ги мютнат, защото всъщност няма да ги изберат, ако нали, те тръгнат по тази плоскост и всъщност целият проект ще загине. Нали, това е всъщност най-голямата да критика, която упражнява филма към. А, и това не е към хората. Аз не бих казал, че всъщност критиката е, че ние сме глупави. Никой от тези uh -huh. хора, които участваха вътре, не бяха глупави. Uh -huh. Проблемът е системен mm <сък> нали, не е проблема конкретно. И Съгласен той е сложен. Съм. сложен Съгласен, сложен проблем. Да. Нали, това, той това показва. Той това не е нерешим. Аз колкото и видих да съм оратор, нали, всъщност както беше и той доктор, той е секси доктор, който е... А, е, това искам аз, нали, съм, аз, нали, нали, на сама Секси доктор. Леонардо Ди Каприо. И той се подали, видя. Нали, смисъл, влезе в а, играта, свързана с а, а, нали, медиите, там се залюби за игра се с една журналистка и проче, и проче, нали, в крайна сметка, а, нищо не направи. Макар, че има някакси голям, огромен медиен потенциал, имаше, грубо казано, но всъщност дори и да беше един учен, завладя медиите, да речем. т.е. има някаква пробив от една система в друга система, нали? И той има някакво, някакво въздействие. Обаче, какво се оказва, че се превърна просто от учен в инфлуенсър или просто някакво... <съква> а, cute Face, нали? В телевизионния екран. Това беше също пак едно от положителните неща, според мен, тъй като беше много реално. Ти знаеш. Ти си в един домен, нали, където ти си капацитет, нали, способен нали, да вербализираш нещата, нали, по начин, по който да я продаваем, и така нататък, и в момента, в който успееш да намериш връзката между това и популярното, ти се загубваш също в популярното. Точно той, той това направи пътеси, mm -hmm. той стана звезда. Е знаеш вече, това, че беше учен, беше очевидно се с на част за филма. Mm -hmm. Той да. отиваше и просто се опитваше да, да, да хване публиката по начин, по който Не друга нали, система, той да е да. наистина готиня Гай, нали? Mm -hmm. той, той вече играеше готиния човек пред камера. Mm -hmm. И то това допълнително вече му промени агентурата. Той не беше човека, който се бори за да хората нали, да свършат някаква работа. Особено към края, нали, не да. беше това. И той се отказа. Той да. продължаваше, но всъщност това, което го спря, той спечели и политиката в един момент на своя страна. Mm -hmm. нали? Тръгнаха в един момент, но дойде най големия играч на нашето време. Нали? Економиката, mm -hmm. економическата система. И един така, много, много добре пресъздаден според мен, е герой. О, Чеки, да ще а, ще са, толкова добре го изигра. Да. Нали, толкова несериозен, така, отгоре-отгоре, има свръх интелигентен, нали? с огромни економически потенциали, нали? знания, които обаче не идват от науката, забележи, а от економиката. Тези това някак се провалиха, защото те не бяха от науката. Ами това е нали, някак си под шапката на економиката, се случваха те високотехнологични процеси. Но той е толкова easy going. Нали, каквото и да се случва, той в крайна сметка дори да умираме, той ще ли до тоалетна Няма проблем. И ще се върне след това. Както и стана, нали? Всъщност това бяха единствените оцеляли в крайна сметка на друга планета, която изглеждаше бутафорно. Нали? Но въпреки това, това и там се държеше изключително. Беше много хубав кадър. Беше много хубав кадър цялото нещо там да. с животните. Да, и името на този, който го изяди през днешата, да. да. А, но да, така или иначе, не много добре го представя. Но всъщност това, което не нали, видяхме, е, че дори да успееш да а, по някакъв начин да синхронизираш към определена цел три системи, нали? четвъртата Отложи крак. Те непрекъсно се разбягват, нали? защото mm -hmm. всяка дърпа към, към собствената mm -hmm. си цел. Нали, това, което ти каза, че това може би е по-ефективният по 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 начин, това е безспорно, е така, според мен, макар че те функционират и ви ние видяхме опити на Китай, mm -hmm. на кой беше още една държава да има mm -hmm. Русия, не спомням не помня. дали беше включена и Русия, но Китай беше със сигурност един от тези, които също бяха така някакси с оптимизъм натоварени герои, след като нали, Америка няма да се включи, защото тя очаква това всъщност каква беше идеята, нали? защо няма да изпратят мисия за да го унищожат това а, защото на него може да има много хубави качествени метали, които не искаме да оберем, така да се каже. И затова дай да го бъснем нали, в нашата орбита и след това да оберем нали, тези хубави качествени метали. Нали економическата система, е mm. да вземем парите. И всъщност очакваха учените в Америка, че всъщност такива други политически системи, като Китай, ще успеят да го направят. Ще свършат работа, да. там. Да, макар, че и те имат економически интерес. Там да. също и има економика. Може да е централно управлявано, но има економическа да. система. А, те обаче не успяха. Планова беше, економика. Да, което беше всъщност точно тази загадка, че ето, ние, ако бяхме опитали, може би щяхме да успеем, макар, че економ... економистите срещу нас казаха, дай да ги оберем първо. Ама в интересни наистина. Те не успяха. агентурата на капиталистическата част в цялото нещо, не там, където беше корпорацията на това Ишер, или как се казваше. А, Тъй, толкова сложни имена ги Това сложни бяха, Така е, не можахме да запомним да. едно име. Но доктор Минди беше. Доктор Минди, да. Минди. Е, какво... Леонардо Та, Каприо, да. нещото, което всъщност възпрепятстваше корпорацията, която може всичко, която прави всички всеки неща, което очевидно дарява безкрайно много пари на политици и така нататък, не беше нещо друго, освен Хюбрис, в крайна сметка. Защото накрая беше не, естествено, няма никакъв проблем, ще го да. направим. Е и съответно след това като кифуджи се провалят и не беше вследствие на нещо, което те не са преценили нали, в как да го навигират нещо, а просто са имали безкрайно доверие в способностите mm -hmm. си по начин, който после им изяде главата. Да. Точно това правеше доктора, нали, който отиде и каза, бе, вие това нещо, което планирате да направите, имало ли ревю на други хора, имали научно по някакъв начин доказателство, това, че работи някой, mm -hmm. ли е скептик в цялата работа, да каже, бе, това не става, това няма да стане, няма. Те му казаха, ти какво, къде отиваш, нали? той си в Гела. Ти да, се да, учи да, там да. занимай. Ние тук знаем всичко. Нашата система, знаем как да правим пари. Да. Нали? Така че, нали, всъщност, този системен проблем не зависи от хората. Тоест, къде, какъвто и невероятен гений, нали, гений имам преди, не просто учен, но човек, който разбира системата, в която работи, да се появи, той не е способен да... Да излезе извън нея. Или mm -hmm. ако излезе, ще влезе в друга, която отново ще го управлява mm -hmm. нали, с оглед на собствената си цел, нали, медия, mm -hmm. економика, политика. И всъщност това означава, че ние нямаме прости решения. Mm -hmm. нали, не можем да кажем на някой, да каже на някой друг, и той да каже, на трети най-края всички да застане да мирно. То е свързано, всъщност си нагласите на хората, нали, вследствие на които те реагират по този начин, нали, с недоверие към институции с недоверие нали, там към различните медии, учени и така нататък. Нали, Най-вероятно, все пак имат и, както и в реалния свят, имат някаква обосновка. Нали, ти ако серия пъти си, това го виждаме и в наистина в реалния свят, ти ако серия пъти са ти казвали серия глупости, нали, които са оказали неверни. Особено нали, ако вземе за пример mm -hmm. България и прочие, зад хора и директно те лъжат, които след това установяваш, че си бил лъган. Някак нали, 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 си това с натрупване. Някакси е очаквано да има някаква доза скепсис. И съответно, ако ние прехвърлиме изцяло пък топката, което между другото с теб сме го правили в някои епизоди, като казваме, ех, тук сега загубиха доверие в институциите, нали, там съответно. В авторитетите. Да, в авторитетите и проче. Да, не, ема, то пък няма си има логика, нали, хората да загубят доверие в тия авторитети и, и институции. Смисъл, ако това е системно нещо, което ти е в масовите медии, еми ти, ти да не си балък, нали, то е по някое време редно е ти да си наистина скептичен към тези неща. И много хора наистина подхождат, както в реалния свят, така и във филма, скептично към всеки такива глупости. чай са. Астероиди, там комети, да, да. ще видим. Да, както нали. дойде, ще го мисля. Да, да аз, аз, в нас не съм виждал астероид. Така да. че не знам. Don't look up. Don't look up. Така че, а, според мен това е нали, като, като, апологет, нали, със сигурност на масите звучи в случая, но мисля, че това не е лош аргумент и не са малумни хората. Нормално е те да са скептични а към неща, и... върху които нямат как да упражняват контрол. Много път съм си мислил какво, нали, защото наистина скептицизма, още от Декарт, нали, който е радикален при него скептицизма, нали, това съмнение, а, е нали, нещо, което е помагало много, но той руши много и според мен може да бъде така възстановен в своята градивност, ако проявяваме скептицизъм на втора степен, т.е. към самия скептицизъм. Т.е. Mm. Ако, ако твърде много вярваш, че всъщност тук не трябва да се вярва в това, нали, реално ти подкопаваш същия скептицизъм, от който си почнал. Нали, почва скептицизъм, но завършва нещо съвсем различно. Защото ти не можеш да си убеден, че това, това е пълна глупост. Ако си скептичен, това означава, че трябва да търсиш. Нали, uh -huh да питаш, да, да мислиш и, и, и когато имаш нали, някаква информация, да я преценеш и да вярваш в някакви моменти. Mm -hmm. нали, това не е противоречиво. Скептицизма е инструмент. Той е методология. Той не е религия. Не е Uh, начин на да мислене. Съгласен, мисля като човек, нали, който като цяло нали, uh, горе-долу yeah. в кавички проповядва нали, този тип скептицизъм, нали, съответно, все пак да подлагаме на съмнение на неща и се опитаме и, да верифицираме. И да абсолютно, да, да, подлагаме на съмнение на нашите нагласи и да се опитаме mm. да вземем различни мнения, които да верифицираме mm. през нали, uh, колкото добра информация може да се докопаме. Нали. Тук идва допълнителният проблем, който нали, трябва да признаем, че е проблем е, че първо всеки един човек разполага с ограничено количество време, в което може изобщо да нали, приема това начинание. Нали, това е едното. И стоветно, ти нали, не можеш в момента в който някой ти каже, а, а верифицирай си информацията, нали, да. направи си твоя due и така нататък. Да, направо, Ма, няма може. как да го направиш за всичките неща, с които се справяш на ден. Мисъл, по някое време просто идва към тебе някаква информация, и после тя си оставя при тебе и ти не си е верифицирал. Това е, според мен, чест, mm -hmm. честният подход към това нещо. За серия от нещата, ти просто наистина ще имаш някакви авторитети на кола на черта, инфуенсъри, нали, които са ти импонирали някакво mm. мнение и ти си останал с това мнение. Второто нещо според мен е скептицизма по начин по който го описваме тука. Ти е под формата на ам, защита механизъм до голяма степен, защото по някакво време то просто е не, не mm. защото не. И, и, просто не ме не искаш... интересува. Да, имам малко време, върнал съм се от работа. Дай, пием от, но... от да, мусът, кай, да, пием едно. От, да едем мусака и да пием ракия и да свършим там някои неща, които ще са ми полезни като неща yeah. Да, вкъщи. Да, ще да поговори... ми дадеш нещо за да, някакъв се стирует. И съответно някой ми каза, не. Не, стига толкова. И това е защитен механизъм, да, за да се опазиш като, като, някво, като някаква адекватност. М -м. Виж, никой няма, Uh, нали, безкрайното време да верифицира всичко и да се опита да е интелектуалец в N брой начинанията, просто не е реалистично. Mm. Никой от нас не е уберменш. Ами, виж, два едно време, сняк си, системите не са били толкова бързи и толкова пренатоварени, толкова супер сложни. Те са били сложни, но в момент, нали, говорим за системи от системи. И, и реално те наистина са имали инструмент с които да, през авторитет със сигурност, било то институционални или индивидуални, да синхронизират, така да се каже, останалите части от съответната система. Сега обаче, тъй като има страшно много хора, които говорят страшно много, като нас включително, човек няма никакво време да се занимава с тях. И трябва да избере. И това е така, това е, Суман го нарича по същия начин, е second order observation. Тоест, Uh, втори ред наблюда... наблюдатели. Аз не наблюдавам истинското явление, което ме интересува, нали, за което искам mm -hmm. да имам отношение, а наблюдавам другите, които пишат ревюта и оценяват. Аз съм чел книгата. Нямам никаква mm -hmm. представа. Обаче на много висока оценка. 7... 500 човек са да. гласували, значи добра книга. Да, даже може, е може да съм да наблюдения. В смисъл, да. Може да, да слушаш човек, който ти говори за книгата, където някой е наблюдавал. Както в сума. нещо, да. Може, да. и не гледате долу. В смисъл, гледай, слушайте нашия път. Да, да. Да. И, ето, това е начинът, в който ти вече не можеш да се Собствено не, защото той е филмът. Да. За нашия подкаст ще да го изгледаш този филм. Нали? Смисъл обаче, <същ> както и да е. Нали, огромно време нали, инвестираш, най-накрая губиш си нали, автентичната, първа, първи ред наблюдателница и отиваш нали, в главите на някакви други хора. И тъй като това стана страшно много и страшно бързо, Реално ние чисто биологически в това ускорение, в което ни вкарват нали, медиите, с тази информация, която те успяват много добре, защото това е една много успешна продуктивна mm. система медиите, нали, реално ние биологически не можем да реагираме и се превръщаме в наистина, как случайни компоненти. Тук никакъв слуман, за съжаление, се оказва прав в една система, която се работи по собствени правила. И тъй като тя се е ускорила до такава степен, че всъщност вече екологичното време е а тотално неадекватно е за нейната скорост, даже и политическото време, политиците не могат да се изпреварят, mm. -hmm. медиите, да, те не могат да се формулират мнение. То тук се го формулират и вече нещо друго е по-важно в В смисъл, те не могат да изпревадят мен. Тоест информацията, която там тече, тече с нали, формула едно, не е ми, нали, не знам, космическа mm -hmm. прара и, и, това, това а, деформира всички други механизми, които нашето общество е създало, за да решава такива сложни проблеми. Ние не можем да решим с тази скорост тези проблеми. Mm -hmm. Нали, и затова трябва да спрем. И най-вероятно нали, трябва да се взривим. Това е като бомба, която нали, на, нараства, нараства, нараства. И, това, и затова идва апокалиптичното усещане на всички. Защото тази скорост не може да продължи с това нещо. Добре, ще се появи някакъв супер интелект, който няма да има никакъв проблем за една милисекунда да прави 488 хиляди милиарда, не знам <порът> с mm операции и проче. Обаче, къде ще сме ние? Ние трябва да няка някакъв зоопарк, нали, времеви, в който просто да се живеем спокойно нали, на нашето си mm. време. Реално трябва да се зривим. А къде е границата да е да според тебе? Трябва, трябва да е края. Къде е границата да според тебе? Защото а, като казваш, че нали, не сме адаптирани за това нещо пекалено, бързо е. Да, да, но този тип експоненциален ръст на достъп до информация реално се случва от бая време вече. и съгласен съм, в момента е много по-зле, отколкото преди 10 години, преди 20 години, преди пред 100 години. Но очевидно се оправяме. В смисъл Не казвам, че... Нали, а а оправяме се, защото не е дошъл астероид. Да така е така. Не, със сигурност има неща, с които няма да се справим. Според мен това, mm. това е факт. Но към момента явно се оправяме. Нали? Примерно, ако вземем COVID като пример. Е момента, точно това е момента. Естествено, то всеки един момент е предпоследен. Ако вземем COVID като пример, според мен, той наистина беше пример за провал на организация на обществото. Нали? Ние, очевидно, ако това беше нещо. Представя, Точно така, то, то, беше абсолютно шит шоу. Нали? Беше скандално. Тоест, а, може да си представим, че има и други такива Абсолютно. случаи, но това не значи, че сме стигнали прага, в който ние сме неадаптивни като общество. Ако оцелеят пет човека, нали, което ние сме доста трудни според мен за ерадикиране, нали, смисъл мисля, че сме много по добри от хлебарките, нали, ние пак ще имаме човечеството. Е, Човека, нищо няма да направят, да ти кажа. Смисъл няма да ги има тези системи. Значи в момента, в който се нарушат системите и не могат да работят, нали, смисъл, Ковида, примерно, блокира економическата система. Политическата mm. не е толкова, но економическата. Медиите се усилиха много. Вижте как има различно въздействие върху различните системи, То, нали, нещо, което се случва. Затова медиите набраха толкова много скорост. Нали, те, и економиката набра, между другото, в един момент не нали, почна да последва на нали, те огромни печалби и проч. Но а, и тя загря. дойде инфлацията. Значи това означава, че тази система също работи. Но въпросът е, че а, тези системи печелят и губят по различен начин от различните събития. Това, което печели в последно време, непрекъснато след излизането на социалните медии на, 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 на преден план, е медиите. Значи, те станаха наистина нечовешки медиите. Значи, mm. Ти не можеш да прочетеш новините, които идват от една медия. Mm. Нали? Не можеш да ги прочетеш. Няма, трябва, мога да прочиташ заглавията в най-добрия случай, но една единствена медия... Аз днеска, почти успявам, защото е чета от една медия. Една медия, да, на една медия, обаче да. това е... Ти гледаш само един наблюдател, значи ти не гледаш събитията, гледаш само един от тези наблюдатели, защото да. имаш някакъв авторитет в него. Той така е, се решил, друг е решил да гледа друга медия, но той дори и не, не може да изгледа, разбираш ли? За мен прага е достигнат, поради което вече индивидуалните усилия, които може да полага всеки един, че са абсолютно ирелевантни. На това, което ти казваш, че всъщност не може да имаме мнение. Mm. Защото ние сме над прага на нашата мнение. скорост. Трудно, Никакво... да. да, да, окей. Ние... Нашето мнение не е легитимно, най-общо казано. Mm. И съответно, откъде на къде аз ще избирам, нали? Ще, примерно ще гласувам за народни представители, които да напесат. Просто, че аз нямам никаква представа, нали? Mm. Какво точно избирам? Какво точно се случва и какво точно е решението? Аз съм отвъд тази възможност вече да го преценя. Нали, биологически не мога да го направя. Не ли, трябва ли това, не ли това трябва да ли това? Цялата цел на представителната демокрация обаче е в този случай. Не, да, какво то... представлява? Не, защото по презумция ти няма да си, как да си компетентен в серия теми, в които има експерти. Нали. И от нататък нали, ролята на представителната демокрация <гум> нали, малка, малка стъпка нали, в политиката, в крайна сметка е да може хората. За които ние гласуваме, нали, те да могат да подберат адекватните експерти, които да се грижат за нещата, за които ага. за нас са важни. И тези неща, за които за нас са важни, не е нужно да са на ниско ниво. Нали, точно начина по който трябва да се справяме, примерно с образованието от първи до 4 клас и така нататък. А нас ни интересува нали, децата ни да са адекватно образовани и подготвени съответно за модерната среда. От там нататък ние избираме хора, които ние харесваме на база на серия характеристики, които могат да не са обективни характеристики, но да ни дават някакво доверие, че хората могат да предприемат мерки, които са подходящи за това нещо. И те вече вследствие на комуникация и организиране на процеси с експерти, не е докарат до този резултат. То, нали, точно това бори а, това да тип ще ти организация. Ти говориш за компетентност. Аз ти говоря за информираност. Значи отдавна вече не сме компетентни за сегласен много неща, макар съм. че сме изключително компетентни едновременно с това за всички неща. Също? тоест, тук не говоря за компетент Винаги компетентността е, тя, тя изисква такива авторитети. Тук говорим за М -м -м. информираност. Е, защото каза ти, да, нали, как може да избираме. Аз, аз това затова да захвата, казвам че начинът, избираш по, който, компетентни хора. Да, когато избираме хора, начинът по който избираме не е вследствие на нашата силна информираност, следствие на всичките мерки, които трябва да се вземат. Да, или да дали е емоционално, дали ще е, на база на нещо, ни вменява доверие на някакъв човек. Друго, но да. но, и, но и има, и, и има постижима информи... информираност. Тоест, информираността по определен проблем, преди социалните медии бих казал, че е постижима. Нали? Не компетентността. Uh -huh. Не говоря да си компетентен. Uh -huh. Въпросът е да си информирам. Слу, наистина е сложно. Нали? В смисъл, зависи до къде ще стигнеш. Но има един етап, който ти е достатъчен да се превърнеш в политически активен гражданин. Нали? В смисъл, може да се информирам и да. Нали? Това е заради управлението на информацията. Защото тя се контролира. Тоест, .е. според теб в момента е невъзможно съществуването на гражданско общество, практически. Ами, на информирано гражданско общество. Mm. На практика това е иллюзия. Абсолютна лъжа. Нали, смисъл, няма такова нещо. Ние не говорим, но, но, едновременно с това се представя, че ние сме супер информирани и сме суперкомпетентни. Mm. супер компетентни. А всъщност ние нищо не знаем mm. и нямаме никаква представа. Какво се случва? Разбираш ли, това, е абсур... това е трагедията. А, бих казал на, на това супер на бързо в, в преноса и създаването, производството на, на информация и общество. А, тая система просто до така степен е нали, ускорила а, това, което се случва в нея, че ние нямаме шанс. Нямаме шанс. Ако не забавим, затова има толкова много течение. Бавно, бавно, ма какво бавно? Всъщност една от системите има голям, голям смисъл. Нали, инфор... Очевидно медиите за тях колкото повече, толкова повече информация. Икономиката обаче се оказва, че тя печели от това. Колкото повече реклами, толкова повече, колкото повече неща случват информация, колко... да. колкото повече хора наблюдават и плюс пляскат нали, клипчета или подкасти в това и други ги слушат, аз толкова повече реклами мога да вмъкна и то персонализирани към точно определена аудитория. Така че тук и, и двете системи, медии и економика, имат интерес. И има много сериозен съюз. Политиката, какво се случва? Политиците се оказват, че те трябва да се образят с той, защото в крайна сметка економиката на нея е базата. И те също почват да играят от тези правила. Макар, че Европа, Европейския съюз, опитва да регулира скоростта, с, примерно, регулирайки mm. данните, личните данни, това регулира и скоростта. Тук тука само, все пак да вметна нещо, което най-вероятно нали, сме на една съща страница, но като казваш, нали, че грубо казано, економика и медиите. Нали, Икономическа система. Да, и, и, и има на синергия, съответно, така да. че те да нали, ефективно да прекупават за пари, съответно, ползвателите Времято, нали, нали, времето да. и така нататък. Тук все пак нали, имаме предвид, че те правейки това. Те преразпределят нашите финанси. Нали така, смисъл, защото това мисля, че това е следното предвид, смисъл, представи си имаш един брутен вътрешен продукт, нали, нека да го направим по-малко абстрактно, нали, ти имаш, ти получаваш 2000 лява, примерно, сега ти си богат човек, си го получаваш много повече, но си представяме, стоян Ставров получава 2000 лява на час. Да, и съответно тия 2000 лева на час, да. а, нали, ти можеш да ги разходваш по една брой начин. Но нали, колкото и повече реклами да видиш, колкото и съответно да те натискат с а, бързи кредити на и в крайна сметка имаш някакъв максимум на разходване, който мога да направиш. Съответно посредством тия натиски нали, от медии и неща, ти просто ще ги разходваш по различни начини. Но само по себе си медийното а, насилие и внимание не ти увеличава твоя доход, така че съответно да имаш повече пари, които да разходваш. А равно просто ти преразпределя финансите. Идеята ми е, че начинът по който се увеличават тотал парите, които може да се разходват, е вследствие на увеличаване на продуктивността, не в следствие на преразпределяне. Очевидно. Е, нали, тя има концепция, че всъщност не е преразпределене на една торта, а увеличаване на тортата. Тоест, това е модерната концепция на, на свръхкапитализма реално. Та, че, нали... Без увеличаване на продуктивност. А, така. И в случая също става и с времето. Времето не се преразпределя. Аз произвеждам, примерно, TikTok произвежда огромно количество време, много повече, mm -hmm. отколкото, да речем, Facebook. Mm -hmm. Отколкото, да речем, една нормална медия традиционна. Отколкото един разговор. Така Та си, TikTok произвежда 50 клипчета в секунда, в минута, айде, пър пър в секунда. В смисъл, той създава по-голяма торта. Да. Не, не е просто да преразпределя. Равно no, не. В смисъл, може да създава нова торта в смисъл на създаване на съдържание. Когато говорим за економическата време, да, част... Нали, съответно той, когато борави с... Ти отново, ти, ти време имаш хикс, нали? имаш едни 24 часа, от които Имам. трябва да спиш някакво време. Но отново, като си Порълбиш. представиш нали, а, економическия модел на Facebook, Instagram, TikTok и така нататък, то в крайна сметка е ти да видиш някаква серия реклама или съответно да си предеш данните нали, вследствие на използване на апа и така нататък, така че те да бъдат монетизирани. И съответно, М -м -м. тъй като бъдат монетизирани, рано всички тия социални медии могат да иземват от твоите средства, грубо казвам, или на хората като цяло, на нали, които пием кликат на реклами, които аз не знам защо това се случва, но няма значение, нали? а, може да изземат повече, примерно ти няма да си вземеш една допълнителна луканка нали, този месец, но няма да генерират по-голям пай. Ти няма да вземеш 2200 лява този месец, следствие на това, че си гледал повече TikTok. Това се опитам да, да, кажа. Да, идеята да. ми е, че от, като гледаме чисто Икономически на цялото нещо, единственият разговор, в който се увеличава па е продуктивност. И той, това може да се случва вследствие нали, на а, технологичен прогрес, оптимизиране на процеси и така нататък. Така нататък. Това, това е разговор, който е отстрани. А вече това, което ние говорим в момента е преразпределене. Ами виж, значи на продуктивност имаш преди някакви материални блага, а всъщност според мен ние живеем в епоха, в която основната продуктивност случва през информация. Значи hmm. Facebook, най-големите на практика фирми, които уж имат най-големите пари, какво произвеждат? Нищо не произвеждат. Освен нищо в кавички, освен информация. За мен е всъщност това, което се копа, дори биткоините. Колко, какво копаш? Нали смисъл, някаква информация? Нещо, което после някъде седи като нули единици някъде. Нали смисъл, реално продуктивността вече е изцяло в информацията. Макар че откланяме малко разговора, от тръгнахме на друга посока, но идеята, че всъщност тези системи се ускоряват до така степен, че Луман се оказва прав, че ние нямаме никакво значение за тях. В един момент те стават самоуправляващи се. Да. Те, те, ние сме на автопилот. Ами ами, това го виждаш. Смисъл, това, това се вижда, да. Да, това е относително видимо, да. Видимо е. Нали, смисъл, те са <пилот> автопилот. Аз това ми казвам, те, трябва да станат терористи. Колко голяма работа ще влезе в новините, някой ще си направи една шега, после ку... ще забършат нещата политиците и економиката ще, ще, ще коментари коментари, Да. да, ще и економиката ще направи Не. филм, че, нали, за мен е автобиографично, ще изкара и ни пари, ще много хубав филм, ще направи с Леонардо Ди Каприо, защото той ще кае, о, то ли, аз го знам. Много хубава на Опенхаймер, може в момента. и, той всичко ще спечели от това, че аз се ставам срещу на системата. Да, да. Искам да кажа, бе, тази система наводи към апокалипсис. Нали? И, и се опитвам да направя. Какво направи тоя доктора, mm. Минди? Нищо не направи. Нали, в смисъл, това, това искам да кажа, че всъщност ние сме стигнали до една такова, такова ускорение и такава, такава комплексност и автономност на системите вътре в обществото, в хиперсловно общество, че ние вече сме отвъд границата, в която имаме някакъв контрол. <съща> няма контрол. И Путин няма контрол. <съща> нали, в смисъл? Дори такива фигури, които се оказват, нали, че могат да кажат, седите им казват това е абсурдно и той го прави. Нали, Някак си системите обясняват, че икономическа система, политическа система, медийната не. Но изведнъж се случва някакво събитие, което изглежда, нали, че е индивидуално провокирано от някой. От един човек. Но всъщност това нещо се оказва, че ще бъде просто потопено от следващите процеси в системата, които ще нагласат mm. нещата и ще се случи това, което ще се случи всъщност. И независимо как се казва този човек. И това лошо. Нали, изкуственият интелект, ако вкараме, тогава го нямаше, Във нали, в филма го няма по никакъв начин, но изкуственият интелект много засилва този процес. Защото той убива творчеството. Нали, да речем, е за което имаш събитие на рацио. Нали, да нали, речем, е едно миджърне унищожава творчеството по същия начин. То става системно явление. Нали, mm. Просто няма човек, няма хора, няма нужда от такива хора. Индивидуални нали. Mm -hmm. има нужда от система, която ще, ще е нова технологична система, в която ще има изкуствен интелект, което се занимава. Тя ще да, като економиката, ще има и ние изкуствен интелект, които правят нещо. Mm -hmm. Тази система ще в един момент ще почне да се възпроизвежда, ще стане е автопоетична, не, ще коеволюира с другите системи, но тя ще. няма да е като хората. Няма съплашете. плашете, няма да хората. не заместят хората. Няма. Тя ще е друга система, да. Но тя е много силна, защото тя заедно с медиите, не, то се вижда как работят двете, и економиката, Мол, да, да не казвам какво майката на, на цялото ни общество и на нашата, на нашата роля mm -hmm. в него, разбираш. И, и също това е факт. Аз за това, за съжаление, съм доста някакси... Той изглежда сатричен, но е су, силно песимистичен филмът. Той е песимистичен. Но, да. Силно, да. А, и всъщност нали, съм някакси съгласен до някъде с тези, защото колкото и да ми се иска да смятам, че примерно и ни политики, нали, примерно каква е надеждата нали, на донкихота Кихота в цялата света. Нали. Единственият Дон за мен е наистина до голяма степен Европейския съюз, колкото и да обвинявам в каквото и да е било. Но нали, с него от зелена сделка, разбира се, той се опитва да вкара економическата система на нали, някой ряд печели от това, иначе няма да стане работа. Политиците нали, от различните държави да говори и така нататък. на различните субекти да, там, като ухата, има нали, хоризонт 28, знам си кое, Нали да ги работи, нали? Те политики се опитват да, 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 прорежат цялото пространство и да съгласуват през сложни връзки, нали? да създадат такива процеси за коеволюция, които да идентифицират проблеми. Някак това се случва от само себе си. Нали? Mm. Да не зависи от човека Хикс или Иван или от Стоян Ставро и т.н., а да зависи от тези процеси. Защото mm. ако зависи от един, няма да стане. Mm. Ако зависи от президента, няма да стане. Ако зависи от тези, кой си, няма да стане. Просто mm. няма да стане. И затова те го осъзнават това като сложност и затова ги обвиняват в бюрокрация, защото тази сложност всъщност второто име на системите е бюрокрация в някаква степен. Mm. Те си имат вътрешни правила, които са много специфични, имат собствен жаргон. Ти не ги разбираш. Идват почват, ти почват да говорят за някакви касавици. Някой казва в медиите, виж колко е интересно да направим едно клипче, да, да се посмеем върху европейския. Това е жаргона. Те се опитват по някакъв начин да, да работят mm. за това. И, и колкото и да ми се иска да вярвам в един такъв проект. Че всъщност политиките са възможни и сложните решения могат да работят. Mm -hmm. нали? Сложните решения, не простите. Отидем там и да го убием той. и всичко е наред. Нали? Виждам, че всъщност още не сме намерили. Търсим това някакво. Не, не могат да работят за мен заради една, заради една причина. За нали? мен това е скоростта. Нали? Просто ние караме влак с много голяма скорост. Ето тук не съм съгласен. Между другото, е едно от нещата, които не харесвам във филма. Защото това, което пък виждаме. И Европейския съюз до някаква степен всъщност е хубав пример. С всичките му кривички и криви краставици и проче екзотика, нали, Европейски съюз. Да. Нали, а, с цялото му това нещо ние виждаме, че всеки път, когато има някаква криза, дали ще Украина, дали ще там 2008 економическата криза, дали ще там къде бяхме на ръба на Грекзит нали, с цялата нали, депт-кризис, mm. която беше в Европа и така нататък това виждаме, че според зависи от нивото на проблематиката нали, мигрантите, нали, които имаше там вълна от Сирия, нали, според зависи от нивото на опасност и, и ситуация нали, в цялото нещо всъщност Европейския съюз за разлика от поне това е изцяло субективно мнение на база на нали, това, което аз съм чел и, и е моя анализ не. Нали? не ангажирам никой с него според мен реагира много адекватно и всъщност много бързо. Особено го видяхме по края Украина. Мамата си трака колко бързо всъщност се движи тая машина, когато има някаква воля, която е вследствие на някакво единение. И според мен е това е нереалистичното нещо в този филм, защото а, би било реалистично това нещо така да се движи, ако беше много по-дълго. Аз нарочно mm. 40 пъти повторих бавно и бързо и така нататък. Според мен ние имаме и. Имаме шанса, но трябва много време. В, в момента, в който пес ви си. Утре а, да го да, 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 да вземем с някакъв политически пример, утре ти ходиш на улицата и идва някой с нож. Еми, то просто ти почваш да реагираш. Ние на някакви такива бързи заплахи, почваме да се движиме добре. Дори като общност, дори като някакво че Според мен се движиме доста по-бързо. И съответно, ако е някакво непосредство е супер. Драмата е с нещата, където са бавни. И според мен там е, там е проблема. М -м. Истинският проблем е в това, което е някъде след хоризонта. И в момента, в който нещата почват, нали да да си Придобиват е силует. Еми да, смисъл нещо като като прецетоду, да, нали? А тогава вече, нали, е лесно да се действа. И според мен Ама в е случая късо. Ми, да, ня... за, за някое неща, да, за, някои неща, за някои неща, но според мен ето ако имахме еквивалента на Европейския съюз по начин, по който ние го виждаме, че действа в момента в рамките на този филм, според мен там ще има доста по-различна организация. Сега не искам съм някакъв сложна на Европейския съюз, но според мен ще, ме, е шеше направо да им стъпи на лицата на всичките. Ей, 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 а, е, според мен, и е, аз съм съгласен тук, нали, това не е мое мнение, както и повече неща, които всъщност казахме, защото това наистина е един от много коментираните филми е това. А, напоследък, но всъщност един от критиките е всъщност точно този оптимизъм, който някои виждат във филма. Че всъщност нещата могат да бъдат и по-добре. Тоест, има начин как да го направим. <съща> Реално няма начин. Значи, големият... Нали, как да кажа? Аз си съм оптимист в този епизод. Да, абсолютно. А, реално, всъщност, а си. и даже даваш и конкретен пример. Да, точно. А, а, всъщност, това е проблема на филма, че той в, зад, казват някой, аз съм склонен да разбера този аргумент, а нали, че всъщност той казва, че има и друг начин да стане това нещо. Просто, да намерим правилния начин, той е лесен като решение. Просто трябва да го направим по еликов си начин. Не нали, догматично. е така да го решим. Mm. И, и всъщност това е проблема, който той е загадна. Той е отвъд филма някакси. Mm. Но ето ти го критикуваш за това, че не е оптимистичен филм. Има хора, които го критикуват, че всъщност той е оптимистичен филм, защото казва, че на шега. А като дойде момента, всъщност трябва да намерим начина. Нали, ще го направим. Но ето вижте колко е опасно. Mm. Тъй, че помислете си, подгответе се. И като дойде лицето, нали, трябва да сме готови. Нали, вече да сме с решението готови. Да ни нали, за сега са посмейте. Нали, точно заради това всъщност се критикува, че предзадава пред едно такова лесно решение на този проблем. А всъщност проблема е много голям. И, и това, което казва, че Европа е реагирала, на, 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 тя не реагирала обаче, така да кажа, единно. И не е ясно до кога ще продължи този процес. Нека да видим. Дай Боже. Mm -hmm. Дай Боже това да се случи. Аз силно пожелавам. Но нали, още не се е доказало това нещо. Това е все още оптимизъм. Чист. Според мен, За проблеми, според мен е, е оптимизъм до някаква степен, но това, което виждаме вследствие на всяка такава криза, е, че това, което е нали, целта, в крайна сметка, на Европейския съюз нали, от, от създаването му, нали, като малко повече от економически съюз, е той да е все по-близък съюз. И всеки тъга, път, да. след всяка една такава криза, Вследствие на мерките, които са необходими за решаването. И дали ще е този фонд, който беше генериран, не точно фонд, но отмисъл това, което беше, мерките, които бяха необходими за, за имитиране на дълг mm -hmm. нали, покрай COVID и прочее, Така че да може да се uh, споделя нали, дълга от всичките държави в рамките на Европейския съюз, така че може да се споделя средства и така нататък. Това какво направи? Събра държавите по-близко. Всеки път, когато имаш нещо, което не нали, трябва да се справят, нали, то. Uh, имаш един натиск, който ги събира по-близко. И това според мен е именно посоката, в която не, е логично такъв блок да, да оперира. Вървай. И съответно да има повече, повече властяване съответно, на това укрупнение, което да може да се справя с такива проблеми. Знаеш ли мен това, което ме притеснява, че нали, на Европейския съюз, как много добре казан, нещо повече от економически, той така и не успя да стане нещо повече от економически съюз. Разбираш ли, смисъл, това е мен нещо, което много ме притеснява, защото всъщност всички решения се решават с пари. Всички решения са пари. Mm -hmm. Тоест всички проблеми се решават с фондове. Mm -hmm. Еми, да, не, не се решават с фондове. Предречем, защо България и други държави, нали, примерно, нали, някакси не се чувстват добре в този европейски. Бе защото те не възприемат някои от на то европейски. Той си ценностен съюз. Друг въпрос дали ценността е нещо много важно. Важно са по-скоро правилата, може би, да, да, да синхронизираме законодателство, така да го транспонираме, както казва Европейско законодателство на нали, българския език, чистия български език, да го транспонираме и да имаме регламентите в закони, ако може, защото регламентите, кой ги чете? Но и трябва да има закони. А нищо, че те са с пряк ефект, т.е. действат директно към нас. А, а, в този смисъл, а, ние винаги казваме, а да, ние сме за свободата и, пари, и парите чака, точно, за правата. Ама, всъщност, Da. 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 Спо... И всъщност той работи само с и това супер много девалвира този съюз. Защото той се опитва всяко нещо. И ние нали, влязахме в европейски нещо, защото нали, сме големи европейци, ама не съвсем до там, както казва Леко. Нали, за Байгана, защото Байгана mm. е много добър образ. Някой път трябва да направим нали, за Байгана да говорим, а не да говорим как между другото започна да се говори вече обществото ни, а не да говорим за някакви американски, холивудски, нетфлитски филми. Нали, защото Байгана yeah. е много добър пример за това. Нали, ние не сме до там европейци, обаче като не дават пари, веднага сме на първи място. Нали. Смисъл, mm. ние, ние, така, ние сме бенефициент. Тоест, ние трябва да излечем пари. Да, това е една транзакция на пари. Цяло, mm -hmm. И само економическа система. Нали? Всичко останало са празни приказ. И това страшно профанизира. Дали ние вярваме в това? Ето, европейски почна не би покрай Шенген, да речем. Шенген, кое? е пак пари? Нали, да се разменят някакви, макар че свободен хора уж, нали? в крайна сметка отиваме до това да могат да отидеш пари и да се върнеш. И, и, в един момент целият разговор става економически. Нали, което означава отново, че ние пропускаме комплексността. И в един момент, че гръмне това. Hmm. В един момент ще дойде Брексит, не, не, не знам с какво, не знам защо. защо. Защото ние се опитваме просто решение да кажем, дайте пари на българите и те ще са с нас. Ма няма с нас. В един момент тези хора а, нали, ще имат някакъв проблем с това, че нали, всъщност тая комплексност е зачертната и ние говорим само за фондове. Hmm. Ме интересуват фондове в един момент. Нали, ще стане проблем това. Защото hmm. ние не разбираме, че примерно тези хора трябва да дойдат. Затова толкова имаше проблеми нали, в, а, преди Брексата. Нали? че у нея е там някъде, нали, които из изобщо не идват тук. Ето, медиен проблем с информацията. Никой не идва. Да ми... не съм ги видял тези хора. Не мога да говоря с тях. Hmm. Не мога да разбира нищо. В кого вярват те? Защо това е важно? Бе, защо не дойде един човек, нали? някой от европейския, нали? на какъв език? Той езика е става проблем за това. Нали, да види какво, как умираме ние в Пирогоров от COVID. Нали, да каже няколко думи за това нещо. Нали, в смисъл да го комуникира, да влезе в друг да дойде в политиката да има. Дай да се размениме политици. Да има двама политика от Германия в българския парламент. Нали смисъл, дай науката, науката също се опитва по този начин да се коопира, ама всичко минава през пари, човек. Така няма ли фонд, няма обща наука, няма -у -у. обща политика, няма общи медии. То няма и общи интерес. Ами ма точно това е проблема, защото освен интерес, нали, трябва и ценност. Иначе системата <сът> не е комплексна. разбираш, иначе системата е усъкатена и ние си говорим някакви хубави оптимистични приказки, но тя ще гръмне. Защото тя е редуцирана. Mm -hmm. Тя, тя липсва, липсва и нейната сложност. А, а, mm -hmm. нали, общият Европейски съюз твърди, че е най-сложната система, най-сложното mm -hmm. обединение. Да, не, е, но в крайна сметка економически съюз. Да, основно е е, ми това? е Да, но е, тя държи на това. Ти, ти до голяма степен, тук ще каза, че нали, освен ако няма структура, която бива е поддържана от ценности, тя не е стабилна структура. Не възмисъл, само от ценности. Не, от не, не, само, не е. само, но, но, ако махнеш характеристиката ценности, изведнъж вече нещата не работят. да хубаво, е няма смисъл. коя е структурата, която знаеш, че а, Съществува в следствие нали, до голяма степен на ценности в момента. Ми, като политически езици. Не, да, точно така. Дали това е вярно, или не, нали, защото наистина се разделиха и там много, но може да знаем, че нали, има такъв документ, който казва. Съединените американски щати имат една декларация, която казва три ценности, не ли? знаеш. Все пак те тръгват от там. Сега докъде са стигнали друг въпрос. Чаги... Но аз ти да казвам, че това не е било економически проект. Ма да речем, ти Европейския съюз ти има харта, не като ти адресира това. Неща. Има въглища и стомана харта. В смисъл, какво да правим с въглищата и как да печелим пари от тях? Нали? Това е почнало. Нали? там е е ти е Да, да, но в крайна е... сметка има серия от неща, които не се описват като ценности на Европейския съюз. Да, нататка, нали? да. по какъв начин се различава това от декларацията? Ами, нали, декларацията на, на е първа там. Докато при нас първи са въглищата и стоманата и след това, нали, като дойде э, кой е, конвенция, кой е първи или втори, ние приехме, а... защото противоречи на наше... А, а какво е значение? Кой е първи или втори? Ако момента, в момента, в крайна сметка, на база на едното или на другото на действие, не се предприемат действия, не се движи политика вследствие на тия ценности, ние просто само го използваме това няма за дъвка. Ценности. Няма, а, няма да, споделени ценности. Ма, това, което, ми в случая е, че Никъде няма. И съответно основната движеща сила, нали, кръвта, която минава през политическата система, наистина са пари. И съответно може да имаш хора в рамките са. на тази система, която да има ценности, която да се използват с тази машинария, която е политиката с тия пари. Но не мисля, че ние може да говорим за политически окрупнения, които те да имат ценности. Те какво са? Те са не, те са абстракция. може да имаш хора вътре, за които имаш ценности. даже и морала изобщо не трябва да съществува. Това е форма на морална комуникация и така нататък. Така че ценности може би може да ги извадим от играта дори нали, в един Системен подход за мислене. Проблема е, че просто упростя... а, не упростява, а се преакцентира върху едно нещо нали, mm. в Европейския съюз. Това са парите, фондовете. Mm. Нали, не е случайно това е най-голям базик с тях. Нали, смисъл, mm. Има и донори, има и рецепенти, има и mm. пари да ги въртим тук. Они двалата борцилието и еля. Ако трябва да се върнем към филма да. Да, за, за финал, според мен е това, което също в филма поне така го възприех, нали, описка като критика, което, нали, принцип, е нещо, което ние може да си припознаваме в България и, в съседни държави. Значи, нали, в крайна сметка парите движат всичко, нали, дори неформално. Нали, отиваш, има, ти си някакъв там дерибей, който изкара много пари, отиваш, нали, подкупваш хора или съответно ти си нали, IT, мамата си трака, нали, богат човек, нали, даваш дарения нали, съответно, на конкретни политически формации. Нали, съответно, те ти mm. а, пропагират вече някакви твои политики и така нататък. Нали, това, което ние видяхме е, че всъщност хората с власт, нали, дори в Штатите, нали, където уж нали, имаш цялото нещо, което са щатите, да. нали, с, е, с нали, тия ценности. Там, а, Декларация за независимостта. Да. А, съответно, в, дори в щатите, в крайна сметка, човека, който беше с властта, беше човека с парите. И той имаше, очевидно, и власт над политическата каста там. И това, е... и това беше, според мен, също една от по- Положителните а, части в цялото нещо. Не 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 не. Мисля, положителна а, като качество на филма нямам предвид да. като на нали, начин по който работи общество. Ми, да, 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 същата работа е сега реакцията срещу, в, нали, за Украина и нали, така нататък се опитваме да борим нали, с економ. нали, Европа, това знае. Тя няма какво. И економически санкции. Е, малко танкове пускаме са. Е, е. Да, малко почна в нали, технологии, война, Тоест .е. науката, може би, ще започне да се бори също и така натък. Но първото, нали, първите мобилизирани са економическите санкции. Тоест, а, за мен това е проблема, нали, това, което ти кажеш, за тебе, което е оптимизъм, за мен е песимизъм, че всъщност ние решаваме всички неща през парите. Нали, когато не казвам, че това не, не прави по-предвидима, по-рационална до някъде политиката, защото иначе някой ще дойде и ще каже аз към французите са най-велики или не, германците и трябва да преземем всичко mm -hmm. нали, и целият свят ще се срине, нали, както е станало втората страна, нали, защото там няма пари сега mm -hmm. хитър, за какво му са пари нали? той искал да превземе някакви Дали, той, очевидно там политическата той се стремежа за власт, тази система, която отговаря за властта Нали, е била доминираща, а економиката е била обслужваща. И така е във mm -hmm. всички планирани економики, да речем. Нали, макар, че Китай дава един друг пример за планиране. Ко... Преку, економиката е водеща, като чили. Но както и да е. Въпросът е, че има, има... били сме свидетели в случаи, в които нали, някакси по голям тежест има политическата система. И сме видяли чудовищни неща. Mm -hmm. Нали, аз мятам, че сега виждаме как економическата, нали, религиозната религията също е също система. Тя също е довела mm -hmm. до някакви чудовищни неща. Сега в момента е ред на економическата система. Така че очаквай твоя оптимизъм. Да дойде hmm. до, да роди чудовища. Категорично съм в това отношение. Той ги ражда. Hmm. Аз ги виждам тези чудовища на колкото да не, да не смяташ. Сега е негово, негово мере. Той и то отдавна ги произвел тези чудовища и капитализма, нали, колкото и да е хубав, и така, така, той е в себе си, както нали, само властта, само медиите, които също произвеждат чудовища, нали, инфлуенсърите за мен, някои от тях са абсолютни чудовища, нали, макар че мини-малки. Но имам това да кажа всъщност накрая, че това, което не казва, че не можем да даваме предимство на нито една по принцип система, трябва да се опитаме да намерим, това е доста сложно решение. Да намерим взаимодействия, които да осигурят коеволюция при балансиране на тези стени помежду. Mm. Т .е. И това се опитва да направи Европейски, така каза. Mm. Но не работи. Се оказва, че не може да намерим такова. И винаги, когато нещо не работи, те отиват към парите. А добре, защо? А, и От това е, може би, като, като последно нещо, с което трябва да. да завършим. Не, не. Като чили, а не е, как окачестяваме, че нещо не работи? Защото аз не и, съм не... съгласен с това твърдение. Според мен има неща. Това е отново, според мен, е артефакт на. Фактът е, че ние не можем хубаво да преценяваме неща, които отнемат време и съответно да, да гледаме, да фуркастираме далече в бъдещето. В смисъл, а, може да се че проект от този тип, нали, било то Европейския съюз или нещо друго, което не изисква координация на маса хора, нали, така че да постигнеш някакъв нали, монументален резултат, не е работа за 10, 50, 100 е години. Може да е работа за. И това значи, и, че не работи. В Смисъл, до момента, в който ти не получиш крайния резултат, това значи, и, че това е провал. Аз М -м. не съм сигурен за това нещо за мен е провала, който беше огромен, нали, е първо Брексит, който показва абсолютен провал, нали, на водещ партньор в Европейския съюз да излезе, нали, да, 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 тръгнат процеси, които да накарат един народ да гласува по този начин. Абсолютен провал. Нали, смисъл, след това вече Европейския съюз не е същия. Това е сигурност. И другия провал е неспособността нали, да, да една част от Европа, така да се каже, да възприеме определени, да кажа, позиции, бих казал даже и регулации, не бих казал ценности, да не се обиждаме. Нали? Но нали, неща, които би трябвало да са базисни, нали? но ние не ги приемаме, защото смятаме, hmm. че това е нашата конституционна идентичност. Ние сме българи и затова няма да приемем някакви неща. Тоест, има hmm. все още българи, които са европейци, ама не до там. Но да, в смисъл, това е малко разговор стана за Европейския съюз. Hmm. Няма нужда от това. Don't look просто... <laughs> Uh, така че филма наистина наи, не е нещо невероятно, но според мен е показва uh, доста, доста така, uh, реални проблеми, с които се сблъскваме и които като чели все още няма, аз и не смятам, че Европейския съюз намерил решение за това, hmm. няма решение. Завече, това е ужасно е. Както между другото и матриците се опитват най-накрая да се окаже, че каквото и да се освободиш от реалността, пак попадаш в. А, нали? mm -hmm. Последната матрица, която беше долу горе сатиричен вид, те вече стават слаби. Аз последната. последната не, ли не съм гледал тая, която е. Той е, е съвсем новото. базик. Нали? Нали? Той си работи там. Да не да, да влизаме в друг филм, но той е долу горе сатира. Долу mm -hmm. горе като Донт ама матричес, матрически, матрически вариант. Матричен. Матричарски. Но, да. Така че, да. Така че не е, не е нещо, но, но много неща могат да се видят, според мен е така, във филма. Еми, може би е предно все пак да го изгледате този филм нали, Don't Look Up или пък гледайте нагоре, което също е много качествено занимание, особено, особено сега, като е малко по-чисто небето. Да, между другото, има един вид много интересен, не вид, той е за един философ, дето един гледал в, към небето. Това само наистина го кажа и ще дам да, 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 възможност да затвориш епизода, но той е много хубав разговор за един философ, слугата му, дед бил до него. Той е гледал нагоре и паднал в една дупка. Говорили сме ли понякога за това нещо? Не. Не, точно гледал нагоре. Да, да, и паднал в да. И слугата му казва, вижте ли сега, вие философите, гледате нагоре, нали? Вземвате да. и падате в дупките. Да. И той казва, хубаво, аз паднах в дупката, но поне видях небето. Е... Съвсем различно е. Но сега, като го казвам, това не мога да не го кажа. <сък> <сък> Еми, харосвен, и вие внимайте все пак с дупките, защото особено в София нещата са тежки. А, така че гледайте нагоре само когато сте сигурни, че нещата около вас са стабилни. А, също така, ако имате предложения, идеи за наши бъдещи епизоди или съответно имате допълнителни въпроси, които искате да разискваме покрай някои от епизодите, които правим прилно. А, още неща, които са свързани с филми. Други неща, байганю, байганю. Байганю, не е филм. А, не ли, <laughs> а, можете съответно да ни пишете в а, Facebook на Рацио БГ или съответно в нашия Дискорд канал. Също така, нали, въпреки, че постоянно башваме капитализма под всякаква форма в а, основно Стоян Ставро, нали, Начин по който ние бихме оценили вие да ни подкрепите е като отидете на racio.bg на на черта support. Там може да ни подкрепите през Patreon, PayPal и една брой на други начини. Така че, сигурно ще го оценим. До следващия път!